да го видя този полз. Две баби, една 60 лет, другата 70 лет. Едната вика, мене слушаш, пържиш такова, къщата е моя, другата вика, мене слушаш, прави ми баница, аз плащам. Драги, нали всеки един видел крайки и тръгвам също. Не мога, ама бяха ми подготвили една работа, моите дружки и приятелки, без пари, без нищо. И какво стана? Тръгнах си аз, направя ялите баници и